Приобщава се на най-светлия герой в нашата история – обесването на Васил Левски. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй мило плачеш, гарване, и ти птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш? О, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас, без помощ нас в пустиня. Плачи, там близо, край град София, стърчи, аз видях черно Васило, и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарвано грач, грозно зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полята, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на